отрицателен на EPS, компанията все още е на загуба. Очакванията за 2021 и за 2022 е да имаме сериозен ръст на приходите, но тук е също развойната дейност, в момента е голямо бюро и имаме доста разходи там. Що се отнася до печалбата на акция, тук очакванията са да леко да изплуват над нулата, т.е. за 2021 са около 3,93. Да допълня това, което можем да кажем като допълнителен фундамент за компанията е, че Банк в Америка правят апгрейд от тяхната препоръка преминава от sell към buy и може би това също допринася за възходящия тренд. Видя се може би края на тази корекция. Интересно също така може да отбележим и за трейдерите на криптовалути, че и криптовалутите приключиха своята корекция, може би, на този момент, поне това, което наблюдаваме, и повечето криптовалути са отново с 10-15% нагоре. Като продължаваме да седим пазарната обстановка, новините от последните часове са, че може би ще има още един пакет със стимули в САЩ. Average price в случая 1722 и е възможно, както ви казах, тук, където имаме пробив на density функцията, да има привличане на цената. Вижте скока в обемите, рязкото покачване точно около нивата. Кривата на покачване на приходите означава, че те продължават да хачат на много, което ще се случи през тази и през следващата година, но след това би трябвало вече да гине стабилен паричен поток и да има ръст в цените на акциите, които започват още от сега да се генерират, нали, да се акумулират тези очаквания. Тъй като бизнесът е перспективен, секторът е добър. Мога нека да разгледаме графиката на долар канадец. Да, после да разгледаме паралелно и петрола, тъй като ръста на петрол се отразява много добре на канадския долар. И виждаме това поскъпване на канадската валута. 52 седмичен хай, около 284. Ето тук, в тази зона. Но, пак казвам, по-низките нива биха дали по-добра възможност за по-намален риск и по-голяма доходност. Затова поне, ето тук, трябва, бих очаквал аз цената към този сингъл принт да бъде обран, след което вече да има агресивен тест в горната зона и при пробив в тази акумулирана сила, плюс обраните стопове на шорт-селерите в тази зона, ще означава покачване към 284. Може да се отворите за в рамките на минута безплатна демо сметка и да изтествате изпълнението. Котировките всичко в едно към едно спрямо реалната търговия, метът на 4, метът на 5, също може да търгувате с голям набор от валути, акции, индекси. И това беше от мен за тази седмица.